Нашия владетел и господар Франциско Хосе де Гоя Теоденес, роден на 30 март 1746 година и за наше огромно нещастие починал на 16 април 1828 година. Е бил испансканин и писец и графин, както и борцов художник. Свет лидер, нашия господар Франциско Гоя преобладава в стативните рисунки, ксенописна гравюра. Почнаме началото на романтизма. Баща му, великия Хосе Гоя. Вероника трябваше да каже, че е иконописец, той иначе няма смисъл. А майка му една древна, но съществена фигура в отрастването на великия Гоя. Великият господар Гоя е на малко повече от 10 години, когато почва основното си образование. Безподобното изкуство на господар Гоя през 1759-1763 е напълно изгубено. Великолепният Гоя прогресира изящно бавно, но неговия зрял ум ни осветява в късните години от живота му. През 1769 година е поканил Менкс, за да подпомогне за оказата на кралския дворец в Мадрид. Изучава квартинката, която оживява в своите капричо с 92 гравюри, създадена в периода 1794 до 1999 година. Част от заповядания от владетел проект е Синчобрана, Дъждобрана. Господарят Гоя издава няколко албума, изпълнени с скици, номерирани по буквено А, Б, С, Д и Е. И те ходят с комплект с неговата италианска тетрадка, изпълнена с неговите скици от пътешествието му до Рим. Генерали, вие знаете ли полетът на вещиците? Нека ви разкажа. Полетът на вещиците изобразява 4 демонични фигури, носейки се в небето. Носят високи висони, конични шапки, а двете фигури до чак изглеждат ужасено, като вас. А може полът да е хлъзгав и те просто не са намерили решение, което е много умно. Атмосферата е мистична, точно като. Тази прелест е наименована "Двама старци ядящи супа". Тя също е част от черните картини.
В нея виждаме две фигури. Една старица, която на лицето си има ужасяващ поглед, а до нея нещо, което личи се едно, че не хареса домати. Тъмният фон и тежките експресивни маски на господарят Гоя придават на сцената чувство на безнадежност и страх. Добре дошли на разказа за картината на съня за Свети Йосиф, която е изобразена сцена, на която ангела слиза и Гали е заспал мъж. Облечен в жълто кафяви одежди Свети Йосиф. Герек! Да, господа! Дръж го! Клекотай! Отдено се вижда жена, държаща дете, символизиращо Дева Мария и младенец Исус. Сцената носи усещането за мир. Тази картина изобразява сатанински ритуал. В центъра на фигуралната композиция седи козел, символизиращ дявола, с венец около рогата си, а около него са вещици и поклонници. Картината се нарича Сабат на вещиците. Може би заради вещиците в нея. Хората около козела изглеждат фанатично отдадени. Също така доста ужасени. Един от тях дори държи бебе, което сигурно е предназначено за супичка. Фонът напомня на буря, а бухари и плири прилетят на събраните съдружинка. Сатурн изяжда сина си е едно от 14-те произведения в черните картини. Картината е базирана на мита за Сатурн, още известен като Кротон. Той изяжда всичките си деца, защото се страхува от пророчеството, че някой от тях ще вземе неговата власт. Това произведение е изключително мрачно и експресивно. Израз на ужас в лицето на Сатурн, с контраст на тъмен фон и осветеното тяло на поредната му жертва. Времето си лети, а пък ние си дъртеем. Платното е лепната възрастна жена, държайки огледало, опитвайки се да поддържа младостта си, въпреки че очевидно е стара. До нея е застанала фигурка, държаща табела с надпис. Кетал означава как си. Той се подиграва за нейната измислена младост. Зад тях стои крилат старец или ангел. Той символизира неизбежния ход на времето и преходността на живота. Инквизицията или съдбата на вещиците е една тъмна и сатирична творба на владетеля Франциско Гоя. Изобразява група от вещици, извършващи ритуал или омагьосват оплашения мъж, пък може и просто да му предлага да си закупи от техните кукли. Картината е пример за неговата критика към суеверията, инквизицията и страха, които обществото изпитват към непознатото. Разбойник убива жена е жестоко произведение на насилието, което е била честа тема в неговите по-късни произведения. Сцената показва нападател, който е коленичи над една жена с нож. Светлината пада върху нея като пирон забит в кисело мляко, подчертавайки уязвимостта и докато фон е потънал в тъмнина. My name is Edwin. I made the music. Ако ви нещо голямо, покажете нещо. Каква мистериозна мацка само има там? Дядо ти клъчете. Здравейте, госпожо. Здравейте. Премръзнала ли сте? Да. Ти какво? Тихо! Добре, айде. Давай. Добре сте. Някакъв свят. Дънот се вижда, жена си... Сатурн, и що снимаш на този ъгъл?
Сега ще направим на зайче. Влиза в дупката. Мога го фанат. Тайк тъп. Влиза в дупката. Ловете ще ебе майката, ако не се влезеш. Клима! Чакай! Диано! Чакай, че то не мога да пише тъпия! Благодарим за вниманието!